Здравейте, здравейте отново, приятели на APD Service. Днес ще правим едно табло на Passat B55, като в случая ще сменяме неговата подсветка и неговият Full Face дисплей, защото вижте реално какво е състоянието на дисплея, за да разберете какво се вижда, тъй като когато дам точно пред това, камерата малко преекспонира и показва се едно дисплея се вижда, реално не е така, той е доста износен. Ето това е неговото реално състояние, но при най-малкото нагряване и този дисплей изчезва. Сега ще сменим нова подсветка на уредите, на малките дисплеи, ще сменим с ново червено на стрелките, ново зелено на мигачите и основните уреди ще направим в заводско синьо. Малко по-късно ще ви покажем вече и крайния резултат. Здравейте, здравейте отново, приятели! Ето ни и по-късно вече с готовият сменен вариант на Full Face дисплея. Виждате, нов Full Face дисплей сме сложили. Вече се вижда чудесно и клиентът ще може да се наслади на дисплея си. Нова подсветка в заводско синьо, на малките дисплеи, на основните уреди, ново червено на стрелките и ново зелено на мигачите. Така, вече клиента ще може да се наслади на едно прекрасно табло, което се вижда чудесно. Има съвсем нов, съвременен вид и това беше идеята да му предадем съвременен вид. Ако и вие имате нужда от подобни услуги, не се колебайте да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Ще намерите линк в описанието на това видео, както и може да се абонирате за нашия канал напълно безплатно с камбанка, за да ви известя всеки път, когато извадим ново видео. И така, благодаря ви и до следващото видео.